Втората песен е едно. Трябваше да е първа, ама ходи да е втора. Танцувайте, пейте, забавлявайте се. Ело пригано, всяка сутрин ставам рано. Трябва да почнем отвътре, казвам ги, храната изгражда телата, но е важно да има и книги, ей там са наредени, вземайте, грабете! Бакуниновата теория за социалната революция, разни други неща, да ни влезе идея в главата, защото иначе без идея сме за никъде. И е важно наистина да се събираме в общности и не само негативизъм, трябва да изграждаме позитивен пример, казвам ги, храна не е война отвънка, по много добър начин. Те показват алтернатива, те правят промяна. Значи е хубаво ние наистина така солидарност, любов, и това е. Ние се борим срещу шибаната омраза, срещу страха, срещу потисничеството. А какво може да ги победи? Любовта, е това е. Колкото и хипарско да звучи, това е истината, хора. Продължаваме.